че всеки иска да има, обаче пропускаме нещо съществено, че за да вземаш трябва да дадеш. Първо да дадеш. Всяко действие със себе си носи противодействие. Случките настъпили след него са вследствие от необходимостта да бъдем на върха, да оставяме следи, когато тъпчеме в кълта. Рано чакаме да създадеме нещо, което да го има и след нас няма време. Бързаме да вземаме, докато ни дават успокояване факта, че хората сами решават и всеки гледа единствено само себе си. И ако не си най-зле, значи добре си. Мечтите умират последни, къде са целите? И доста относително е кои са успелите. Дали съдбата ти те удовлетворява? Дали душата ти цена има и се продава? Дали по-малко се руши, отколкото се създава? Дали си в началото или на финалната права? Да дадем, за да можем да вземем. Да дадем, за да можем да вземем. Важното е колко даваш, не колко получаваш. Когато грешиш, колко често съжаляваш. Няма нужда навсякъде да се слагаш. И знам, че щом те горе страшно бързо да бягаш. Да те говоря, защо ми се напрягаш? Измисли си оправдание, да не се излагаш. Вместо да решаваш, си чудиш как да отлагаш. И колко често за помощ ръката си протягаш. Обаче някой да е хване, някак те очакваш. Ясно ти е вече, че сам себе си предсакваш. Думата ти не тежи, когато зад нея се скриваш. И даваш само ножа, който в гърба забиваш. Понякога от мислите си трудно заспиваш. Понякога е трудно даже семето да откриваш. Но време е да се замислиш на къде отиваш. Не може път нагоре да задаваш, да пробиваш. Да дадем,